Тигърът и райската ябълка. Имало едно време голям тигър, който живеел в планината. Случило се така, че веднъж нямало какво да еде и той решил да слезе в селото да потърси храна. Не съм ял от няколко дена и умирам от глад. Тази къща изглежда, че има крава. Тък му да влезе в краварника, тигър чул детски плач и гласа на майка да казва: „Не дей да плачеш, миличко, навън има тигър!“ Но детето започнало да плаче даже по-силно и тигърът си помислил: „Добре, това дете не се страхува от мен?“ Тогава майката рекла: „Миличко, не плачи, ето ти райска ябълка.“ В този момент детето спряло плача си. Каква е тая райска ябълка и защо накара детето да спре плача си? Нима има по-страшно животно от мен? Си помислил тигъра. Той се оплашил и се скрил в обора, където затреперил от страх. Значи някакво страшно животно, наречено райска ябълка, живее в тази къща? Точно в този момент крадец на животни се промъкнал в обора, където било много тъмно. Той затърсил да открие кравата и напипал гърба на тигъра. Ето я кравата! Крадецът яхнал треперещия тигър, мислейки, че е кравата, и му надянал даже въже на врата. В този момент тигъра си помислил, че страшната райска ябълка го е хванала и иска да го изеде, и хукнал навънка. Скоро след това, на лунната светлина, крадецът осъзнал, че не язди крава. „Олеле! Това е тигър! Ще умра!“ Тигърът заподскачал уплашен насам-натам, за да се оттърве. Накрая въжето се изкупнало от ръката на крадеца и той паднал в един храст. Тигъра побягнал уплашен високо в планината, без да поглежда назад. Щастлив, че се оттървал от райската ябълка. Гледайки тигърът да се отдалечава, крадецът си помислил: „Брей, как оцелях? Никога вече няма да крада.“ Деца, знаете ли, че в миналите векове в Корея е имало много тигри и те често даже са си похапвали хора. Затова в корейските приказки най-страшното животно е именно тигърът. Обаче да си голям и силен не значи, че си много умен, нали? Крадецът също не бил много умен и получил добър урок. А вкусната райска ябълка спасила кравичката на майката и детето. А сега, хайде да извикаме бате Тони, който ще ни научи на корейски израз. Викайте с нас, деца! Бате Тони! Аньон! Аньон! Днешният израз е мусоло хаджима. Не се страхувай. Мусоло хаджима. Мусоло хаджима! Мусоло хаджима!